Здравейте хора, как сте? Аз съм Росен, за тези които не знаят, и днес аз ще ви разкажа за 10 неща, случващи се на всеки 10 минути. Ако видеото ви хареса, не забравяйте да се абонирате за канала, безплатно е и има вкусна торта. Изстрелване на ракета. На всеки 10 минути се извършва подготовка или изстрелване на космически апарат. Например, компании като SpaceX и Blue Origin изстрелват ракети на всеки 10 дни, което означава, че на всеки 10 минути се подготвя нова мисия. Тези мисии включват изпращането на сателити, астронавти и товари в космоса. Подготовката за изстрелване включва проверка на системите, зареждане с гориво и финални настройки, които се извършват в рамките на 1-0 минутни интервали. Земетресение. На всеки 10 минути се регистрира поне едно земетресение с магнитуд 4,5 или по-слабо. Според данни на Геологическата служба на САЩ, USGS, на всеки 10 минути се случват около 100 земетресения по света. Тези земетресения могат да бъдат усетени в различни части на планетата и често водят до незначителни щети или никакви последствия. Въпреки това, те са важни за изучаването на тектоничните движения и прогнозирането на по-силни земетресения. Мълнии. На всеки 10 минути се случват около 100 мълнии по света. Това означава, че всяка секунда се случват около 6 мълнии. Мълниите са резултат от електрически заряди в атмосферата и могат да причинят пожари, повреди на електронни устройства и дори наранявания на хора. Те са особено чести по време на бури и могат да достигнат температури до 30 000 градуса Целзий. Самолетни полети. На всеки 10 минути се извършват стотици излитания и кацания на летищата по света. Например, международното летище Хитроу в Лондон обработва около 200 полета на час, което означава, че на всеки 10 минути се извършват около 33 полета. Тези полети включват както вътрешни, така и международни маршрути, и са жизнено важни за глобалната икономика и туризма. Интернет трафик. На всеки 10 минути се обменят терабайти информация в интернет. Например, Google обработва около 3,5 милиарда търсения на ден, което означава, че на всеки 10 минути се извършват около 60 милиона търсения. Освен това, социалните мрежи като Facebook, Instagram и Twitter генерират огромни обеми от данни, които се обработват и съхраняват в облачни сървъри. Електронни транзакции. На всеки 10 минути се извършват милиони електронни транзакции по света. Например, Visa обработва около 166 милиона транзакции на ден, което означава, че на всеки 10 минути се извършват около 2,8 милиона транзакции. Тези транзакции включват покупки онлайн, банкови преводи и мобилни плащания, които се извършват чрез различни платформи и устройства. Обновления на социални мрежи. На всеки 10 минути потребителите публикуват хиляди нови публикации в социалните мрежи. Например, Facebook има около 2,8 милиарда активни потребители месечно, което означава, че на всеки 10 минути се публикуват около 1,5 милиона нови публикации. Тези публикации включват снимки, видеа, статуси и коментари, които се споделят и коментират от милиони хора по света. Производство на енергия. На всеки 10 минути се произвеждат около 100 гигавата електроенергия по света. Например, Китай произвежда около 6 теравата електроенергия годишно, което означава, че на всеки 10 минути се произвеждат около 11 гигавата електроенергия. Производството на енергия включва различни източници като въглища, газ, ядрена енергия, слънчева и вятърна енергия, които захранват домовете, бизнеса и индустриите по света. Продажби на Amazon. На всеки 10 минути Amazon продава стоки на стойност около $10 милиона. Компанията има приходи от около 386 милиарда долара годишно, което означава, че на всеки 10 минути се продават стоки на стойност около $10 милиона. Тези продажби включват широка гама от продукти, от книги и електроника до хранителни стоки и домакински уреди. Консумация на вода. На всеки 10 минути се консумират около 100 милиона литра вода по света. Например, населението на Земята консумира около 3 трилиона литра вода на ден, което означава, че на всеки 10 минути се консумират около 100 милиона литра вода. Водата се използва за пиене, готвене, селско стопанство, промишлени нужди и други ежедневни дейности.
Ако видеото ви е харесало, какво чакате? Абонирайте се за канала и оставете един коментар от сорта "Искам да качиш видео на". Това беше от мен, чао!